Мете, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, уважаема госпожо началник на регионалното управление на образованието, уважаема инженер Илиева, уважаеми родители, ученици, колеги, скъпи гости. Днес отново съпреживяваме заедно 15 септември, първият учебен ден. Денят събрал в себе си вълнението, гордостта и устрема на празника, който съпътства нещо ново и велико начало. Ако нашето бъдеще се познава от празничната вечер, то откриването на учебната година ни дава добра перспектива за успешен старт на нашите възпитаници по пътя на знанието, науката, изкуствата и спорта. Надяваме се следващите месеци, до лятото на 2024 година, да разкрият пред нас необятната сила на мъдростта и да ни укрили надеждата, че бъдещето ще бъде по-светло и успешно за всички нас. Скъпи ученици, това на първо място е вашият празник. Стъпките по пътя на знанието са бавни и трудни, но винаги носят видим и траен резултат. Вие сте тези, които ще изградят утрешното общество и ще съхранявате и отстоявате българските традиции в обединена Европа. Пожелавам ви нестихващо любопитство към новото и познанието. Бъдете неуморими, борбини и отстоявайте принципите си. Не губете устрема и желанието си да научавате повече, защото само знаещият човек е истински свободен. Уважаеми родители, честит да бъде най-слънчевият септемврийски ден, емблематичен за нашата духовност. Ден, в който при звуците на българския химн и в училищните дворове всички затихваме, докато се издига националният трибагреник, застиваме до децата си, изричайки послания за здраве, удовлетворение и просперитет. Не забравяйте, че вие сте най-добрите партньори на учителите и само обединени заедно можем да се справим с предизвикателствата, пред които сме изправени. Драги колеги, от сърце ви благодаря за силата и волята да отстоявате ежедневно изконните български морални и нравствени ценности, да бъдете съвременни радетели на българската просвета. Българските учители носят най-големия и отговорен товар на плещите си. Не само да изучат своите възпитаници, но и да ги подкрепят в трудностите и годините на тяхното съзряване. Те са тези, които могат да напишат бъдещата история на родината ни, чрез познанието, с което ще запленят възпитаниците си и чрез добродетелите, на които ще ги научат чрез добрия личен пример. И като използвам възможността още веднъж да ви поздравя с настъпването на новата 2023-2024 учебна година, отправям най-искрените си пожелания към всички вас за здрави, успехи и благополучие. Да имаме волята, търпението и мъдростта в името на общата ни кауза, модерно образование и по-добро бъдеще за младите хора на България. Честита нова учебна година и на добър час!